Добър ден, вие сте с обедната емисия новини на Военния телевизионен канал. Аз съм Николай Илчев. Ето и акцентите до този час. На днешния 16 октомври отбелязваме Деня на авиацията и военновъздушните сили. Във връзка с датата в София беше проведен тържествен ритуал пред паметника на летеца. Рано тази сутрин Израел нанесе нови удари по южните предградия на Бейрут. Това се случва часове след като Съединените щати заявиха, че се противопоставят на израелските атаки в града. Отбелязваме Деня на авиацията и военновъздушните сили. На тържествения ритуал по полагане на венци и цветя пред паметника на летеца в София присъства президентът Румен Радев. Той заяви, че тази година празникът е помрачен от гибелта на двамата летци, за които продължаваме да скърбим, но няма как да коментира хипотези преди да са налични всички факти отново относно катастрофата. На днешния ден се отбелязва годишнината от създаването на военната авиация у нас. Денят е избран не случайно. На 16 октомври 1912 година двама български летци, поручиците Радул Милков и Продан Таракчиев, за първи път използват самолет като бойно средство в небето на Тодрин, демонстрирайки ударна мощ и качества в печелене на битки. Тази година годишнината беше отбелязана скромно, само с отдаването на почет на загиналите военни пилоти от създаването на военновъздушните сили до наши дни. Искам да поздравя всички хора с сини пагони, с празника на авиацията и българските военновъздушни сили, да им благодаря за тяхната всеотдайност и професионализъм, с които отстояват въздушният суверенитет на страната и винаги по време на кризи и бедствия те са до народа си. Върховният главнокомандващ, президентът Румен Радев, коментира, изнесената информация относно инцидента с катастрофиралия самолет L-39 от Министерството на отбраната, като каза, че вменяването на отговорност, политическите вмешателства, опитите за искане на оставки, докато работят комисиите, са най-малкото неетични и неморални. Аз не познавам командир, който да желае гибелта на своите подчинени, особено в мирно време. Но виждате, че това се случва. И в страните около нас, случва се и в най-модерните високотехнологични военновъздушни сили, тези на САЩ. Министерството на отбраната бяха пределно ясни, че са установени непосредствената и съпътстващата причина, но установяването на вина и вменяването на отговорност не е обект на тази проверка, коментира още Румен Радев. Трябва да е ясно, че летателната работа, особено в изтребителната авиация, е високо рискова и изключително сложна дейност. И тя изисква не само умелото ръководство от страна на командния състав по планирането и организирането на тази дейност. Тя изисква и всестранно осигуряване. Затова очаквам комисията от Министерството на отбраната да анализира задълбочено не само организацията и подготовката на полетите в формированието на военновъздушни сили, но и да направи анализ на съответствието между заповяданото ниво на способности съгласно регламентиращите документи и целите за способности за НАТО от една страна и тяхното всестранно осигуряване от друга страна. Очаквам да се установи тази отговорност по цялата командна верига нагоре, включително съгласно Закона за отбраната и въоръжените сили, където ясно са разписани отговорностите по непосредственото ръководство, планирането, изграждането и осигуряването на необходимите способности. И в тази връзка, понеже по веригата се стига и до Щаба на отбраната, и до Министерство на отбраната, аз очаквам, че редно и Комисията по отбрана в Народното събрание срещу нас да се произнесе по този случай със своя проверка. Президентът беше категоричен, че проблемът с налетът във ВВС е систематичен и крайно недостатъчен. Той изрази надежда, че изтребителите F-16 ще дойдат със съответните регламентиращи документи, които изискват един друг налет. Крайно време е българската държава да осигури този налет. В противен случай не може да искаме сложни задачи, без да осигурим условия за летците и командирите, заяви още президентът.
Висшето военновъздушно училище Георги Бенковски, Долна Митрополия, получи първата по рода си система за виртуална реалност за обучение на авиационни специалисти. Тя позволява в реален мащаб изучаването на самолета F-16 Блок 70 и неговите системи. Придобиването на системата за виртуална реалност е в изпълнение на проекта за създаване на център за подготовка на летателен и инженерно-технически състав за самолетите F-16 Блок 70 от програмата за индустриално сътрудничество с компанията-производител Lockheed Martin. С тази система военновъздушното училище се превръща в един от пионерите в използването на виртуалната реалност за обучение на авиационни специалисти и единственото към момента в Европа, разполагащо с възможности за подготовка за самолетите F-16 Блок 70. Програмата за индустриално сътрудничество е подписана през 2019 година, ратифицирана от Народното събрание заедно с договорите за придобиване на F-16 Блок 70. Проектът подкрепа за създаване на Национален център за подготовка на авиационни специалисти. Включва предоставяне от страна на Lockheed Martin на техническа помощ и финансиране за създаване на Национален център за подготовка на авиационни специалисти. Бенефициент е Висшето военновъздушно училище Георги Бенковски. В рамките на проекта е обучен и сертифициран преподавателския състав и е доставен виртуален тренажер за самолет F-16 Блок 70. Предвижда се изпълнението на проекта да приключи с доставката на два нови самолета за първоначално летателно обучение – Чесна 172 Небесен Ястреб в началото на 2026 година. Украинският президент Володимир Зеленски представи пред депутатите в парламента дългоочаквания план за победа. Планът за победа на Украина е план за укрепване на нашата страна и нашите позиции. Да бъдем достатъчно силни, за да сложим край на войната, заяви Зеленски в реч пред депутатите. Най-малко трима загинаха, десетки са ранени при нови руски атаки в Южна Украина през последните дни. Една жена е убита, около 20 души са ранени при поредица от руски атаки към украинският град Николаев, съобщават украинските служби за спешна помощ. След обстрела е избухнал пожар в жилищен район. По-на-юг руските атаки срещу украинският град Херсон взеха животът на двама други, според местните власти. Украинските воени съобщават, че 12 руски дрона са били свалени в Киевска, Одеска, Николаевска, Черниговска, Полтавска и Черкаска област. Израел нанесе удар по южните предгради на Бейрут рано тази сутрин, съобщава Reuters. Това се случва часове след като Съединените щати заявиха, че се противопоставят на израелските атаки в града, предвид нарастващия брой на жертвите и страховете от по-широка регионална ескалация. Свидетели са чули два взрива и са видели кълбадим да се издигат от два квартала в южните предградия на Бейрут. Атаката е извършена след като Израел издаде заповед за евакуация по-рано днес, в която се споменава само една сграда. През последните седмици израелската армия нанесе удари по южните предградия на Бейрут, без предварителни предупреждения или издаде предупреждение само за една област, а нанесе по-мащабни удари. Вчера говорителят на Държавния департамент Матю Милър заяви, че Съединените щати са изразили загрижеността си пред администрацията на премиера Бенямин Нетаняху относно неотдавнашните удари. Когато става дума за обхвата и естеството на бомбардировките, които видяхме в Бейрут през последните няколко седмици, това е нещо, за което изяснихме на правителството на Израел, че имаме притеснения и се противопоставяме, посочи той. Изказването му показва по-суровия тон на Вашингтон, отколкото преди. Временният министър-председател на Ливан Наджиб Микати заяви, че контактите му с американски служители са създали вид гаранция, че Израел ще намали ударите срещу Бейрут и южните му предградия. За последно Бейрут беше атакуван на 10 октомври. Тогава два удара близо до центъра на града причиниха смъртта на 22 души и сринаха цели сгради в гъсто населен квартал. В рубриката ни Дезинфорадар днес опровергаваме руска дезинформация, която твърди, че десетки хиляди политически затворници са били държани от години в Украина заради мнението си или заради съпротива, както и че стотици противници на режима на Майдан са убити.
Руската дезинформация се обосновава на следното твърдение. Всички завладени селища в Курск бяха брутално прочистени от украинските войски. Млади мъже бяха систематично разстрелвани, докато жените бяха отвличани в Сумска област в Украина. Украина е един голям концентрационен лагер. Всички затвори и центрове за задържане са пълни с хора, които са се съпротивлявали. Те умират в затвор бавно и мъчително, без изход. За съжаление, единствената надежда за свобода за украинците, страдащи от режима, е руска победа на бойните полета. Ето как отговарят европейските експерти на тази дезинформация. Повтарящите се разкази за нацистка Украина и настъплението на Украина в района на Курск са представени без никакви доказателства. Тези твърдения са част от стратегията за дискредитиране на Киев и отклоняване на вниманието от военната агресия на Русия. Този наратив, разпространен от руски пропагандисти, има за цел да срине имиджа на Украина в международната общност. В началото на август 2024 година Украина започна настъпление в района на Курск, за да създаде буферна зона срещу атаки и срещу Харков. Президентът Володимир Зеленски потвърди, че Украина контролира 74 населени места. В отговор на украинското настъпление, руските власти обявиха извънредно положение в региона. Има съобщения за леки сблъсъци и връщане на територия от руските войски. Въпреки това няма доказателства, че са създадени лагери или подобни съоръжения за цивилно население или военнопленници. Европейският съюз многократно осъждал военната агресия на Русия срещу Украина и последователно е демонстрирал подкрепата си за Украина. В заключенията на Европейския съвет се подчертава, че Русия трябва да носи отговорност за своите агресивни действия. Европейският съюз подкрепа Украина в правото и на самоотбрана. Всички текстове от Дезинфорадар можете да видите в отделна секция на нашия сайт armymedia.bg. Това беше по-важното до този час. Сега останете с времето и спорта.